Продължаваме по темата за чуждестранните инвеститори и начина, по който да ги задържим или върнем в България с реформи в ключови сфери. Препоръчаха Николай Василев и Георги Табаков, с които говорихме току-що. Сега правим един малко по, бих казал, стратегически и политически поглед с Гроздан Караджов, който сега ще ни даде своята визия за това как от тук нататък би трябвало да работим в сферата на чуждестранните инвестиции, но първо неговата визитка. Гроздан Караджов завършил е право в Софийския университет Свети Климент Охридски. Специализирал бизнес менеджмент и телекомуникации в Япония. Активен участник в студентските протести през 90-те години. Съосновател и национален координатор на Българско сдружение за честни избори. От 1996 до 2011 година е главен секретар на Комитета по пощи и далекосъобщения, главен секретар на Министерството на транспорта и съобщенията и председател на съвета на директорите на Българската телекомуникационна компания. В следващите години е инициатор и създател на редица успешни бизнеси, член на управителния съвет на Центъра за икономическо развитие, учредител на фондация Светът на Мария и дългогодишен активен дарител, член на Гражданския съвет на Реформаторския блок, кандидат-депутат от 24-ти многомандатен избирателен район, втори в листата на Реформаторския блок. Здравейте, господин Караджов. Здравейте. Как ще реформирате чуждестранните инвестиции? Чуждестранните инвестиции не се различават много от българските инвестиции, т.е. българският инвеститор е абсолютно равнопоставен с чуждестранния инвеститор и когато говорим за инвестиции, на първо място трябва да кажем, че държавата не трябва да им пречи. А това е нещо, което у нас специално по-скоро е валидно обратното. На второ място трябва да отбележим, че чуждестранните, както и българските инвестиции, се харесват онзи климат, в който има стабилност. От една страна това трябва да бъде политическата стабилност, от друга страна е финансовата стабилност. И на трето място чуждестранните инвестиции се влияят и са изключително чувствителни. Те са своего рода барометър на нивото на корупция в държавата. Именно по тези няколко критерия може да оценим доколко България в момента е привлекателна. Защо това не е водеща тема в предизборната кампания или поне една от важните, след като всъщност става дума за икономическото бъдеще на България, според вас? За нас в Реформаторския блок за нас това е, защото ние сме дясна формация или по-скоро дясноцентристка формация, която обръща особено внимание на благосъстоянието на хората, но погледнато през истинския механизъм, през който могат да се вдигнат доходите, през който могат и да се вдигнат абсолютната стойност на данъците, не да се вдигнат ставките на данъците, а да се получат повече пари. Това е като се повдигне икономиката, с други думи, като се създадат по-благоприятни условия. Как се правят реформи, които генерират растеж? Знаете ли? Да, знаеме и сме го правили. Не искам да припомням 96-та и 97 година, в която катастрофално заплатите достигнаха до $10, пенсиите бяха достигнали до 3 и в онзи тежък момент трябваше да се въведе системата на валутния борд, която, ако си говорим честно, е ни повече, ни по-малко една нова форма на въвеждане на правила. Но така или иначе това е политически договор между хората и тези, които ще управляват техните финанси, защото това са техните пари, да не се харчат повече пари от това, което държавата може да произведе, т.е. от това, което събира като данъци. Вие лично като човек, който занимава с инвестиции и с реално привличане на чуждестранни инвеститори, имате ли някакъв собствен опит, някакво собствено ноу-хау? Да. Дайте добрия пример, добрата практика. Мога да ви разкажа как аз заедно с моя екип привлякохме чуждестранен инвеститор от Испания, който и построихме за него завод в град Русе за керамични изделия, където работят около 200 души в момента. Това е предприятие, което оцелява дори в момент
в тази все пак нелека икономическа среда. Тогава, когато се срещнахме с собствениците на тази чуждестранна фирма, те търсеха няколко основни елемента. На първо място тя ги интересуваше предстоящата политическа съдба на България. Тоест, те се интересуваха доколко сериозно могат да разчитат на европейското бъдеще на България, защото те бяха, както споменах, от Испания, това е страна от Европейския съюз, и искаха да разчитат на подобно законодателство и на равно третиране с местните фирми. След като се увериха в това, за тях беше много важно да разберат до каква степен бюрокрацията, т.е. държавната администрация, ще бъде честна и ще ги равнопостави с всички останали. Българската. За съжаление, техният анализ беше доста негативен и тогава фактически нашата роля основна беше да им предадем предприятието до ключ, защото те сами отчетоха, че няма да се справят. И това беше всъщност много жалко в нашите очи, да видим по какъв начин ние изглеждаме в очите на инвеститора. И като взеха ключа, оправиха ли се в контактите си след това с администрацията? Мисля, че когато вече имаш работещо предприятие и трябва само да търгуваш, не срещат сериозни проблеми в днешно време, но въпреки това, примерно, срещат с монополите, т.е. с тока, с гъста, с държавните монополи. Те не са държавни, част от тях са частни монополи. Да, но аз винаги съм поделен казвал, монопол е примерно в енергетиката СРП. Бих казал до някъде шеговито, но е вярно, че по-лошото от държавния монопол е частния монопол, защото там формите за въздействие намаляват допълнително. Така, но и частния монопол го създава държавата. Това е много дълга тема. Точно така е. Да. И на последно място, това, което те се страхуваха, е, че ще бъдат изложени на всевъзможни опити да бъдат на корупция, т.е. че ще бъдат рекетирани. За това те казаха, ние сме съгласни да инвестираме, над 25 милиона бяха инвестирани, между другото, благодарение на този наш проект, но да го получиме под ключ. Т.е. те не искаха да понесат риска на корупцията и риска на дезорганизираността на нашата страна. Вие го понесохте вместо тях? До голяма степен, познавайки местните условия. Тоест, ние малко като местните хора... Инвеститор без такива български партньори би ли се справил? Аз мисля, че да. Но първоначалният страх от чуждото и особено когато получиш анализ за средата, в която отиваш, по това време, т.е. това става дума за около годините 2005-2006 година, изглеждаше много зле в техните очи. Между другото, България в момента също изглежда зле, дори по-зле от тогава. Ще ви дам два примера, ако позволите. Да. През тази година, 2014 година, България за първи път надмина 30% от социологическото проучване на Център за изследване на демокрацията, което се прави от, мисля, че от 1999 година насам. За първи път надмина 30% от анкетираните дават отговор да, че са участвали в корупционно взаимодействие. Да. Казано по друг начин, всяко българско домакинство е по някакъв начин изцедено в един или друг размер от бюрокрацията. Добре, как държавата да спре да пречи на бизнеса? Казахте преди минути, че всъщност това е най-важното. Как? На първо място, като направи по-голяма част от така наречените държавни услуги, които тя извършва, издаване на удостоверения, разрешителни и така нататък, електронни. Тоест целият процес да стане електронен. Това означава държавата да си подреди документооборота, да го въведе в софтуерен вид и да го направи достъпен към бизнеса, но и към гражданите. По този начин ще се спести време на хората и ще се спестят средства. 100 милиарда се изляха в електронното правителство, ако е вярна тая сума. Да. И какво имаме насреща? Ще ви припомня какво казах преди малко. Първо да си оправи документооборота. Защото сега ни карат да ходим от гише на гише, взимаме от едно държавно гише един документ и го носиме на друго държавно гише. Оттам го носиме на трето, на четвърто, на пето.
каквото и да искате да си извадите разрешително, за каквото и да искате да си извадите, на практика вие сте един скъпо платен куриер на държавната администрация. И то не се прави, защото... това не е гражданин. Ако се направи тази система, ще се намали до голяма степен корупцията. Точно така. И чак тогава идват компютрите, и чак тогава идва софтуера. А ние започнахме от софтуера и от компютрите, където има обществени поръчки и много допълнителни облаги, да го кажа, за тези, които Добре, ги как правят. се справяме с бюрокрацията, освен с електронно правителство, вероятно трябва да се въведе и повече ред в държавните, в обществените поръчки. Предполагам, че това е нещо, което... Ние предвиждаме от Реформаторския блок да се въведе единен орган за провеждане на държавните поръчки. С други думи, да прекратим връзката между възложителя и изпълнителя. Тези, които подготвят обществените поръчки и където е гнездото на корупцията днес в България, ще подготвят обществената поръчка, след това ще ги дадат на единното звено, което по електронен път ще събере офертите. Тоест няма да има повече лице в лице среща между потенциалните участници в конкурса и този, който е подготвил конкурсните условия. Защото ние искаме буквално да прекършим гръбнака Искате да разведете чиновника и ресурса, ако мога така да се... Абсолютно, ама искаме да го разведеме, така да се каже, с заповед, да не се доближават на повече от 1 миля един от друг включително. Да, добре. Издават се такива заповеди при разводите. Но аз се и така притеснявам, че това означава да бръкнем буквално в сърцето на кошера на корупцията и очаквам твърде много ожилвания върху реформаторския блок. Имате ли изобщо тази възможност на фона на резултат, който няма да ви позволи да управлявате все пак, очевидно? Някакси трябва да намерите партньор със същите визии, намерения, цели и така нататък. България няма алтернатива. Тя или ще проведе тези реформи, включително и тези, за които ви говориха Жоро Табаков и Николай Василев, или няма да... ще става все по-зле и по-зле у нас. Оптимизма така казва. Така че реформаторския блок е абсолютно необходимия партньор на всеки, който се подпише под нашата програма. На всеки, който е склонен да отиде в тези рисковани стъпки. Защото да счупиш пътя, магистралата, по която днес се източват огромните средства в обществените поръчки, означава да прекъснеш партийното финансиране. Колко партии познавате в момента в България, които са съгласни на това? Не знам, вие си общувате с партиите. Аз нито една не познавам. За това тези, които се подпишат, означава, че до голяма степен са се съгласили с това нещо и ще провеждат тази реформа. Добре, сигурно злобата на деня също не е без значение, а пък в контекста на чуждестранни инвестиции също може би е добре и да завършим с това. С финансовата стабилност или по-точно потенциална нестабилност, която се очертава през последните 3-4 месеца, особено около КТБ, но това рефлектира и върху системата като цяло. Това може ли да подплаши, да отблъсне, да изгони чуждестранни инвеститори или да им попречи на намеренията да влязат в България? Аз мисля, че то вече го направи. Сега се срещам с много и различни хора във връзка с кампанията, изборната кампания. И аз питам всеки, който има собствен бизнес или който дори е самоосигуряващ се, къде са ти парите в момента? Кризата, която изви опашките пред банките през лятото тази година, е накарала всеки да извади парите си от банките и да ги скрие някъде. Аз с това не искам да създавам паника, напротив искам да кажа, че ситуацията е стабилна към днешна дата, но доверието в българската банкова система беше тотално разбито и то беше разбито от най-неочакван, да го наречеме, враг. И този враг беше отвътре. Самата БНБ разби този мит на стабилността. Значи, ето още една институция, която трябва да се възстановява. Доверието към обществото от нея трябва да бъде възстановено. Аз мисля, че това беше логическа по-нататъчна последица
от изобщо разрушеното доверие между българина и институциите. Така, трябва да завършваме. БНБ де-факто беше последния Трябва да завършваме и вашия бастион. кратък отговор. Привилегии или реформи за чуждестранните инвеститори? Реформи. Те искат само реформи и аз съм против всякакви привилегии за когото и да било. Няма значение дали е за чуждестранните. Благодаря ви. Така завършваме днешното предаване с Гроздан Караджов. Преди това говорихме с Георги Табаков и Николай Василев. Цитата накрая, той е от Дън Сяопин, бащата на китайските икономически реформи. Широко известен цитат, вероятно защото е верен. Не е важно дали котката е бяла или черна, стига да лови мишки. Това беше Калин Манолов. Приятна вечер и успешна седмица.